Фирма MDM97 ООД е специализирана в производството на висококачествена медицинска техника. Стремежът към високи стандарти провокира ръководството на компанията да търси възможности за създаване на иновативен физиотерапевтичен апарат. Днес той вече е реалност благодарение на успешно осъществен проект по процедура подкрепа за научно-изследователската и развойна дейност на българските предприятия на оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013 година. Уникалният апарат разполага с съвременен потребителски интерфейс, като предлага и възможност за въвеждането на нови комбинации от терапевтични функции. Откъде научихте за оперативна програма конкурентоспособност и възможностите, които тя предлага на вашата фирма? Нашата история с оперативна програма конкурентоспособност е вече няколко годишна. Потърсихме и съдействие на консултантска фирма, която ни помогна да се включим още през 2007-2008 година с проект под първите обявени процедури по тази програма. И в развитие на годините ние успяхме да реализираме няколко проекта, включително и настоящия. Какво представлява вашия проект? Нашия проект в момента е по оперативна ос 1 развитие на икономиката чрез знания и иновации. Идеята на проекта е да се разработи, създаде апарат за физиотерапия с много функционалности и с нов потребителски интерфейс, такъв, който все още няма на българския пазар, от български производител. Нашия апарат предлага комбинация за едновременно прилагане или на двама пациенти няколко физикални фактора, които са включени в него. Това е електротерапия, магнитотерапия, лазертерапия, ултразвукова терапия и вакуум терапия, като могат да се прилагат по-отделно или в комбинация, в зависимост от решението на медицинския персонал. От няколко години на международния пазар се появиха подобни комбинирани апарати за физиотерапия, но това е първото българско изделие с такива възможности, които го реализирахме благодарение на оперативната програма. За осигуряване на безкомпромисното качество на физиотерапевтичния апарат, създаден по оперативна програма конкурентоспособност, фирма MDM97 ООД осъществява мониторинг на параметрите му чрез високоефективна измервателна апаратура. Идеята за този апарат възникна преди няколко години, тъй като нашите контакти с лекарите и обслужващия персонал в здравните заведения е твърде тесен и видяхме някои неща, които бихме могли да помогнем на обслужващия персонал за самата работа, както и на пациентите за тяхното по-комфортно и по-бързо излекуване и подобряване на състоянието. Апаратът дава възможност едновременно да се третират две области с няколко фактора или двама пациенти с различни заболявания. Всеки канал е сам за себе си. Голямата възможност, която дава апарата, това е информацията, която съдържа в себе си и във всеки един момент би могло да се ползва от обслужващия персонал, така че ефективността на процедурата да се увеличи неколкократно. Практиката, която имаше в момента, на всяко едно работно место се прави само една процедура и пациента минава от една кабинка в друга. Това усложнява и удължава времето на процедурата. Това, което апарата дава възможност, веднъж влезнал лекара при пациента, му се назначават всичките процедури, изпълняват се в едно и също време и приключват с съответния пациент. Това е иновативното, това е доброто, това е прогресивното. Надяваме се да бъде оценено от нашите клиенти и да успеем да го докажем и на практика. Използвахте ли консултанти при подготовката на документите? Ползваме консултантска фирма за всичките наши проекти, но специално в този проект консултанта е партньор в изпълнението на проекта. Това е фирма QAC с ръководител Емил Петров. Смятате ли, че можехте да се справите с собствени сили или е препоръчително да се използва консултант, когато се кандидатства за такива проекти? От опита, който вече събрахме, смятам, че определено човек може да се довери на консултантски фирми, тъй като те са специалистите и ни спестяват много време и енергия, които ние бяхме отделили за по-несвойствена работа, докато те са хората, които са наясно с изискванията на подготовката на проектите. На каква стойност е вашият проект по оперативна програма конкурентоспособност? Проектът е на обща стойност 509 000 лева, като безвъзмездната помощ в него е 280
000 лева. Вашата фирма можеше ли да се справи с собствени средства с този проект или без европейското финансиране нямаше да успеете да създадете този апарат? Определено смятаме, че без европейската програма фирмата много по-трудно и много по-отдалечено във времето би се справила с този проект, защото средствата не са малко. Ние сме микропредприятие и това ни струва доста големи усилия със собствени средства да се справим. Срещнахте ли предизвикателства при изпълнението на проекта? Самата идея беше едно предизвикателство, защото е уникална за нашия пазар и ни бяха необходими доста усилия, за да обединим нашите сили, заедно с силите на други колеги, други фирми от България. Успяхте ли да разширите дейността си и предлаганите услуги? Определено този апарат разширява нашата дейност, като аз споменах, че фирмата е с основен предмет на дейност разработка и производство на физиотерапевтични апарати и това ни е третото поколение, което е на най-ново, най-съвременно ниво и съответно вече нашите клиенти имат интерес към него. Бихте ли кандидатствали отново и през новия програмен период на програмата? Твърдо да. В момента водиме разговори с нашия консултант, къде ще бъде най-добра възможността да подадеме съответно документи за развитие на нашата дейност и за напред. Имате ли вече идея, визия за това, какво искате да създадете? Да, имаме, но все още не е в такъв окончателен вариант. Запознати сме с новата програма 2014-2020, какво предстои. Просто търсиме най-добрия вариант за нас. Какъв съвет бихте дали на хората, които за първи път ще кандидатстват по оперативна програма конкурентоспособност? Бих посъветвала всички фирми, дори такива малки като нас, да се интересуват повече от възможностите на европейските програми и да кандидатстват. Лично за мен е по-добре чрез консултантска фирма, но това е личен избор на всяка една фирма. Какво да очакват хората, които за пръв път ще подготвят документи? Малко повече административна работа. Но ако нещата са коректни и се изпълняват в сроковете от страна на Министерството, което е управляващ орган по тази програма, смятам, че няма да имат проблеми. Информацията, която се дава на страницата на Министерството, никак не е малка. Просто човек трябва да се интересува. За нас това е 4-ти проект и ние вече сме свикнали как трябва да се подготвят нещата, така че максимално бързо и с максимална точност да ги подадеме и съответно да си защитиме това, което сме свършили по проекта. Идеята беше реализирана миналата и тази година с помощта на европейската програма. Крайният резултат, който получихме, даде така едно добро самочувствие на персонала, че достигаме световните нива и се надяваме в скоро време този апарат да намери все по-голямо приложение в здравната мрежа. Това е една наша отколешна мечта, която ние в момента можем с чест да кажем, че сме я реализирали. Защо е хубаво да се кандидатства по оперативна програма конкурентоспособност? Какви възможности дава тя на фирми? Аз бих разказала с няколко думи какво всъщност ни е дала тази програма. По първия проект, който изпълнихме, успяхме да си внедриме системата за управление на качество за производство на медицински изделия по стандарти ISO 13485 и ISO 9001. След това успяхме със следващия проект да си закупиме няколко уникални апарата, с които ние контролираме качеството на нашите изделия, с които предлагаме на пазара. И това е сега най-големия ни проект, който ни позволи да създадем наистина един иновативен апарат, който е уникален за нашия пазар. Тоест, вие сте последователни в кандидатстването и градирате. Да, точно така. Оценихме възможностите, които ни предлагат и всеки един следващ проект беше все по-голям, с по-тежки условия, но се справихме. Благодарение на европейското финансиране по оперативна програма Развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013 година, иновативният физиотерапевтичен апарат на фирма MDM97 ООД вече е в услуга на пациентите и им осигурява по-модерно и качествено лечение.